утро, днеска е ден трети от нашата разходка из Кипър. Значи днеска ще идем до Вароша, призрачния град Вароша, в турската част на Кипър, като ще видим откъде ще минем границата. Може да идем до столицата Никоша, столицата на Южен Кипър. Като вчера видях също така, че има още великобританска територия в Кипър, в другата част. Така че ще продължим общо взето към северната част, турската част на Кипър. И оттам ще видим какво ще разгледаме. Като Вароша от 1974 година, когато Турция е нападнала Кипър, е превзела, до тогава е бил луксозен курорт. Вароша е бил луксозен курорт до 1974. Ще ме извините, ама още не сме си изпили кафето. Седнахме за по кафе. След инвазията на Турция над Кипър, курорта е изоставен. Всичките хотели са изоставени. Като също така наблизо има изоставено летище. Като също така между южната и северната част, между гръцкия и турския Кипър, има буферна зона на ООН. Като в буферната зона също така има 4 села, които се намират между буферната зона, като едно от тях, в момента името ми изкочи, едно от тях има общо взето няколко юрисдикции наоколо: турска, гръцка, великобританска и на ООН. Като картата на Кипър е една от най-сложните карти в света, тъй като е много разделена на различни части, като английската територия е малко съсредоточена в тази част, малко в другата. Отделни населени места са Кипърска област, но нацяло обградени от великобританска територия, така че днес ще идем и ще разгледаме заедно. They build the walls just to keep us apart. Play with the mind, try control the heart. Sell us a dream, but the price is the soul. Keep people divided so they stay in control. But the truth like fire when the spark ignite. Once you see it clear, there's no turning from the light. Change in the mind, start breaking away when the people stand strong and say not today. No more lies from the system machine. Wake up now from the digital dream. Step by step we reclaim the ground. When the truth resounds. В момента се намираме в другата английска, великобританска част на острова. Като много странно, тук пак климата се промени, стана по-облачно и хладно и природата малко се промени по-зелено. По-подобно като в Англия. И сме доста близо до границата с Северен Кипър, с турската част. Всеки момент ще пристигнем, като там има и контрол. Като сега ще разперем дали само с лична карта, с паспорт, как точно става преминаването. В момента се намираме в буферната зона на ООН, между двете части на Кипър. От едната страна е турска част, от другата мисля, че се пада все още великобританската, ако не се лъжа. Дори на картата може да се види как се движим в буферната зона. И тук що получих съобщение. Окей. Това е друго. Както виждате, доста се заоблачи времето, като излязохме от гръцката част. Типично английски. Най-вероятно може и да завали всеки момент. Стана хладно, температурата рязко падна. Добре, че се подготвихме с суичери. И така, очаквам всеки момент да видим откъде се преминава границата. Все още се движим по буферната зона, като преди малко преминахме покрай един странен обект с турския флаг. Тук що минахме границата с турската част. Минахме през един район, през който имаше някакви военни бази. Пише навсякъде без снимки, видеа, дронове и така нататък. Сега влизаме в турската част, където има проверка с паспорта, плюс 20 евро ни таксуваха за страховка за автомобила, като влизаме в тази част. 20 евро. Ето вече сме в
турската част на Кипър, като в момента се движим към Вароша, изоставения курорт, където с автомобила не може да се влезе и не навсякъде всъщност се влиза. Повече пеша и с велосипед, но ще видим какъв достъп има. Значи определено изглежда по-различно, смени се обстановката. Все едно си в Близкия изток или нещо подобно, по-прашно е, по-мръсно изглежда. Сградите изглеждат по друг начин, надписите, регистрациите на автомобилите са различни и това усещане за остров се изгуби. Вече е съвсем друго усещането. Вече има доста изоставени сгради, се виждат наоколо, но обстановката изглежда много по-зле. Отчаиващо, супер занемарено, прашно. В момента се опитах да намеря пътя към изоставения град, но дори и по пътя към изоставения град има много изоставени и разбити сгради, като може да видите. Ето тук. Пълно е с такива сгради. Сме само все още сме на 2 км от призрачния град и често казвам вече изглежда като такъв на места. Значи, както може да видите, трафика е ужасен тук, не може да се разбере кой кога да минава. От тук не се завива надясно, навигацията показва надясно. Преди малко в една друга улица трябваше да завием, то нямаше улица. Така, голяма хамалогия, страшна. Даже се чува за какво дойдохме изобщо. Нищо общо с другата част на острова. Ето тук що влезнахме в изоставения град Вароша, изоставения курорт. Като входа тук може да видите, какво да видиме. Всичките тия сгради, хотели били на времето. В момента всичко това е изоставено. И пътя, между другото, все пак е оправен. Тук може да си наемете скутери, колела, колички за голф. Ето част от сградите как изглеждат. Както виждате, огромен курорт. Всичко това е било курорт. Магазини, хотели. Огромна площ. Бил е известен през 70-те години. Кафе Кабана тук се вижда имало. Всичко това в момента е просто оставено на произвола на съдбата. Тук може да видите отсреща много стар знак на Тойота, който така си останал, се избелял. Парфюмерия и много други обекти, магазини. Всичко в момента пустее. Дори ето тук може да видите пощенска кутия от Великобритания, английска пощенска кутия, оставена така да гние на пътя.
Тук автобусна спирка нова има. Нямам представа колко е голямо мястото. Но всичко така е оставено да застива във времето. Като сградите не се поддържат, но пътищата за сметка на това и уличното осветление го има. Продължава надолу, големи сгради, всяка една посока. Табелите върху някои от сградите все още са останали. Там пише King George Hotel отсреща. Тук има табела достъпа забранен. Да не се влиза навътре по сградите, само отвън. Надявах се да може да се види и отвътре. Някой голям хотел да се влезе, но е забранено. На входа има полиция, така че препоръчително е да не се рискува. Тук има стари табелки. Тоалетни, Palm Beach, кафе, бар. Всичко така останало. Насякъде табели забранен достъп. Ето може да видите всичките тия сгради. Са празни и изоставени. Тук има някакво работещо заведение. Yeah, open your eyes. See the truth behind the screen. Together we rise. They build the walls just to keep us apart. Play with the mind, try control the heart. Sell us a dream, but the price is the soul. Keep people divided so they stay in control. But the truth like fire when the spark ignite. Once you see it clear, there's no turning from the light. Changing the mind, start breaking away. When the people stand strong and say not today. No more lies from the system machine. Wake up now from the digital dream. Step by step we reclaim the ground. Hear the rebel bass when the truth resounds. Break the illusion, open your eyes. Stronger together we rise. No more fear, holding the soul tonight. Truth gonna shine in the light. Интересно ми е, ако влеземе от тук, има стълби разбити между сградите, дали има шанс да се мине оттам. Или ще влезем пак в забранената зона. Тъй като все пак е охранявано и това е на турска територия в момента. Не е в Европейски съюз. И нямам представа. Ето в момента навлизам в изоставена сграда. Между сградите. То въобще нямам представа дали ще може да излезем от тук, дали имаме право да минем от тук. Но общо взето това е между сградите територията, как изглежда. Този начин. Пространство. Тук пак има магазинчета отдолу, улици. Всичко изоставено. В момента пробваме от друго място да навлезем. То, честно казано, си е опасно навлизането, тъй като нямам представа. Може ли, не може ли. На турска територия, охраняема, полиция на входа. Тъй като достъпът е опасен, защото сградите се рушат. Ето, дупка. Пода се руши. Всичко се руши. Общо взето.
Това, което правя в момента е рисковано, така че ще съм благодарен на всяка подкрепа на канала. There it's fence. Там е заградено. От другата страна е заградено, не мога да се мине. Така че се връщаме наобратно. Ще минем по обратния път. Дори през деня, често казвам, е малко крипи. Тук някой явно е седял, има бутилки от минерална вода доста. Не знам, но дори през деня е малко крипи. Представете си вечерно време, ако сте тук сами в тъмното. Бих искал нещо за спомен да си взема от тук, но има само бокуци. Тая велосипедна алея е по-хубава от повечето места в България, бе. Изоставения курорт. New Smoky Joe ресторант. Няма никой. Тук има малко история за тази сграда. Само че пише на турски. Ето тук сме обратно на това известно кръгово. И отсреща даже има камера на сградата поставена. И отсреща искам да ви покажа тази табела. Toyota Motor. Даже има японски знаци. Как изглежда. Тук Европа, Пелс, Мейсън Джени. Отсреща пише сувенир шоп. Тук продължаваме. Отзад е бил Аркадиан хотел. А тук интересното е, може да видите централа на ООН Обединените нации. No photography or video recording. No photos. Добре. Ето тук е вътре администрацията на ООН, където пише да не снимаме. Значи там имаше точно след сградата на Обединените нации, където пише да не се снима на ООН. Имаше войник, който седеше, не знам дали ви ме видя, че снимам. То навсякъде достъпа до сградите е забранен. Но само по пътя общо взето пише, че може да се минава. Тук вече хотелите насам в тази част свършват. Има вилички, къщички. Курорта хич не е малък. Обикаляме, влизаме все по-навътре. Но навсякъде продължават да бъдат знаците. Да не се прекрачват границите, като пак казвам, на няколко места имаше полицай, военен, които следят обстановката. Натам се виждат доста хора и войници се виждат. Има нещо там, коли спрени. Сега ще идем да видим дали може да снимаме там. То може да видите, че сградите продължават и навътре. Доста е голямо място. Както и на тази страна, и по главния път, и навътре има по забранените улици. Не знам дали съм виждал отсреща пълно с военни. Като има контрол за достъп и табелка да се завие надясно да се продължи. Като ето вече последния изоставен хотел. И тук вече достъп няма, военни, забранена зона, натам вече изглежда живущо, коли минават, но ние отбиваме насам.
И напред пак не може да се продължава, пътя продължава наляво в случая. Нямам представа тия военни попа. Patch there somebody. Има пране по прозорците на някой от в тази част, която не можеше да се мине. От тук на някаква стара къща, дори табелката на улицата седи. Но там отсреща с прането по прозорците нямам представа какво е. Защо е охраняван, контролиран достъп. Ето тук изоставен автомобил се вижда. Тук що минахме през зона, през която имаше знак да не се записва. Имаше войник отпред, който ми показа знака. И имаше войник отпред, който ми показа знака, че нямам право да снимам там. Но минахме вече през тази зона. И общо взето продължаваме. Като тези войници, тук някои от тях живеят явно и не знам какво правят и охраняват и така нататък. Но са от ООН. Интересен остров с различни култури, райони. В един момент влизаш в британска територия, изглежда се носи в Англия, в следващия момент влизаш в турска, се носи някъде в Турция, после в Кипър, се носи в Гърция. Много различни райони на една територия. Тук може да видите Кенеди Корт. Хотел на име Кенеди Корт. Лордос. Отсреща. Доста от табелица на баровете и хотелите са си останали. Интересно е войниците какво правиха там. Що не може да се снима. Най-вероятно за тяхната сигурност и поверителност. Ето тук супермаркет пише. Даже са останали вътре витрините. Отсреща пак има сграда на ООН. С колите отсреща отпреде. Войници на покрива. Има пункт на покрива. И пътя пак трябва да се отбие да не се влиза вътре. Там са от войниците на покрива. Ту има номер на сградата. Кабинката на покрива и от тук малка пътечка към плажа. Та интересно, повечето сгради са изоставени, но в някои от тях има живущи, обитаващи войници. Беше ми интересно да видя дали мога да влеза в някой от етажите по апартаментите, но има много военно присъствие наоколо и не е препоръчително. Вече така или иначе по камери тук има видяха, че снимам. Ето там кабинката, ако се вижда на покрива на сградата. Значи зад мен е в обратна посока, пак не мога да се минава и трябва да се продължи да се върнем обратно общо взето. Египетска кожа, базар. Отсреща пак се вижда табелата на Тойота. Градски базар. Доста магазини е имало тук в тази част. Още една банка. The Chartered Bank. Пещерата на Аладин. Barclays Bank, ето мога да видите английското присъствие. Barclays Bank е бил тук. И ето отсреща се вижда имал шоурум на Toyota. Като от тук сега да видим какво се случва, на къде продължаваме. Натам пише нямаме право. Светофара е имал тук. Натам право нямаме. Тук Toyota. Там още сгради. Доста голямо е било мястото. Туда цялата улица е пълна с магазини, банки.
сувенири, изоставени, още един магазин Jet. Нямам представа какво е било това. Втори такъв. Ето вижте колко стара табела. Enjoy Coca-Cola. Над 50 години. You may place your order here. Free handmade shit. Sweet. Вижте навътре по улиците колко много магазини е имало. Тук е било фрашкано с магазини. Супер оживено място. Парфюми. Колкото е останало нещо да се разчита. Но за съжаление не може да се влиза вътре по улиците, би било още по-интересно по сградите и по улиците да се влиза. От тук пак Coca-Cola. It's the red thing. Тук вижте каква порта има за достъп. И сега там е затворено. Вижте само нататък колко продължава навътре улицата. Не се вижда края. Общо взето това, което е отворено за публиката е доста малка част, защото във всички улици навътре се вижда, продължават, където може да се види. Продължават навътре, много навътре някои от улиците, но достъп няма, всичко изоставено. Пълно е била тази част с магазини, както другата беше пълна с хотели. Тук е било пълно с всякакъв вид банки, магазини, кафета и така нататък. Мястото е било огромно и супер оживено. Ето тук пак колко навътре продължава и пак 7 Up, Coca-Cola знаци на 60 на години. Всичко е застинало. Става за някой филм да се снимат. Ето тук пише магазин за сувенири на Kodak е имало. Огромни палми останали. Тук според мен къщите няма струват много. Камери и говорители може да видите по покрива на сградите. Тук мога да видите е бил магазина на Philips. Браво е Philips! Браво е Philips! Просто толкова голямо е било място, толкова много магазинчета, едно до друго, всичко е така останало, че цял ден няма ми стигне да записвам всяка една сграда, да обяснявам кой магазин какво е бил. Просто са прекалено много. И това е само в малката част, която може да се види, да се достъпи публично. Транспорта естествено става по този начин. Вече се връщаме наобратно към изхода. Дори малката част, която може да се види, също не е толкова малко. Интересен факт. На 15 км сме наобратно към гръцката, кипърската част. И тук времето е с 1 час напред от там, като в момента тръгваме в 5:45 и ни дава в 5:05 да бъдем там. Интересно. Демек тук с турско време, нищо че са на половин час разстояние, няма и толкова. Тук са с 1 час напред. The next day. See the truth behind the screen. Together we rise. They build the walls just to keep us apart. Play with the mind, try control the heart. Sell us a dream, but the price is the soul. Keep people divided so they stay in control. But the truth like fire when the spark ignites. Once you see it clear, there's no turning from the light. Change in the mind, start breaking away when the people stand strong and say not today. No more lies from the system machine. Wake up now from the digital dream. Step by step we reclaim the ground. Hear the rebel bass when the truth resounds. Break the illusion, open your eyes. Stronger together we rise. No more fear, holding the
greed. But the power of the people is the ultimate seed. When the voices unite and the spirits ignite, every wall gonna fall in the heat of the fight.